Гледайте най-якия влог от Филипините! Пътуваме за Елнидо вече. С това сладурче дойдохме. Много е яко. Аз чакам Пепи, наема превозното средство за следващата една седмица. Ето ги малките сладки бедстващи костенурки и ги пускат, за да се върнат обратно в естествената им среда, която е океана. Малките костенурки излизат на сушата и снасят яйцата си тук някъде. Хората от хотела са предпазили яйцата, за да не пострадат от животните. Изчакали са да се излюпят и са запазили малките костенурчета, докато са поотраснали. И днес ние присъствахме на ритуалното им пускане обратно в океана. Междувременно, ние с нощи, пристигайки с Пепи много късно в хотела, по пътя видяхме една обърната костенурка и я спасихме. Дадохме и името, как се казваше? Горбачов! И ето ги тия двамата, които днес ми късат нервите от сутринта. Не мога с тия хора. Спасете ме. Между другото, Горбачов тръгна на някъде. След като се уверихме, че е добре, сега пускаме на свобода. Брат ми прекара цяла нощ с нея. Да. Грижи се за нея. Дадох и морков, ама не го искаш. Да. Ето го морква. Значи хора, няма да ви лъжа. Тук ще се отделя да не ме слушат тия. Двамата братя много ме дразнат. Просто като си избирате мъж, опознайте първо семейството му. Защото вие си мислите, че свекървата ще е проблема. Но не свекървата е проблема. Появяват се двама-трима братя, които са от зле по-зле. Какво правиш? Нищо. Какво правиш? Какво снимаш? Тук обяснявам колко е хубаво времето днеска, как хубаво тръгва деня. Ето ние сме на бензиностанция, вижте как се зарежда. Ето, бутилка, фуния са ви напълно достатъчни, за да заредите скутера си. Ето го пича. Вчера ни зареждахме пак тук с много сладки дечица, а сега му ги няма дечицата. Няма да говориш против братята, Аз нищо не съм казала. Са много големи. Просто имайте си едно на ум, хора. Случват се грешки в този живот. Ето е моята. Искам да се получите от моята грешка, за да не правите и вие такива. Закусваме. Реда не се оплаква. Писнало е било от манджорляци. Яде омлет. Искала пица. И ходи в Италия. Къде си дошла тука? Тук ще ядеш манджорляци. Ориз. Нашите няма вкус на нищо. Ама наистина нищо няма. Няма. Това е. Ето, момчето. Английски смисъл. 10 пъти по-време. Искаш ли да ти поръчам една? Не искам. Аз ще го изям това. Не искам сол. Тя иска сол. Ден пореден. Отплаваме групата. Отиваме да плаваме из фьордите на Елнидо. Отиваме, днеска гоним голямата лагуна. The Big Lagoon. The Big Lagoon, motherf***. Айде, парим се. Има някаква застаряваща морски вълци група. Нямаме конкуренция на лодката Стаси. Кой умре, Особено ти от старост. И ще от старост.
сериозно ли е сега? Това е новия домашен любимец на групата. Как се казва? Не знам, ще му измислим. Страхил. И е вкусен. Вкусен! Искаш да изядеш страхил? Не искам да го изям, но съм ял такива като него и ти казвам, че са вкусни. Гръмпикет. Соска. Да, аз не искам пръчката да се вижда. Ами ако не искаш пръчката да се вижда, трябва да го държиш така. Добре. Така трябва да го държиш. Защото сега се вижда само леко ръката как го държиш. Не трябва да го държиш така. Трябва да го държиш така. Добре. Моля ли запомниш? Така. Да. Сега си правя, ама тогава ще се свитни крака. Да. 1, 2, 3. И така връщането продължава. Вече сме във водата. Нали, Бебо? Точно да го включи, къде трака няма. 2 минути кеф, после половин час драпане по всякакъв терен, включително строителна площадка. Сега ще говорим на ниво на пари. Върнете ми парите! Да, това му паднаха. Кажи нещо за камера. О, камерата. Нещо. Яме целуни, бе. Не са видяли хората, че ме обичаш. Бе, това няма да влезе в видеото. Ако не го монтираш това, край. Развод. Вярвате или не, докато се возихме на скутера, Пепи го ожили оса или пчела, не е ясно какво. Ще вадиш ли? Така, и сега доктор Куин, лечителката, се налага да поеме инициативата. Готово. Ето го живото. Колко песос? Ами, една вечеря, ама някаква романтична, без таз. Тук ни бие палмата. Добре бе, мръднаме се. Тук и палмите. Стой сега да го промиеме О, и имаме антибиотичен прах. нали няма да боли? Тук хората въобще не си дават зор. Поръчали сме си 3 палачинки от 10 минути палят гъста. Ето как пали това. Тук времето е спряло. 5 минути са равни на 30 минути. Хората не си дават зор. Просто си чакаш. Трябва да предвидиш горе-долу кога ще огладнееш и да започнеш с поръчката около 45-50 минути до час и половина. Защото няма значение дали ще си поръчаш най-обикновен сандвич или нещо по-сложно, то отнема около час за приготвянето. И винаги идва студено. Храната може да е топла, но тя идва при теб студено. Много е яка тая екскурзия, препоръчваме и маршрут Д. Да, и попаднахме някакси на по-готини хора, по-забавно. Да, много свежи хора. Днешният маршрут е много по-готин от вчерашния. Това е маршрут D, мисля, че го казахме вече. Брат ми и Радина отидаха да вземат нещо за пиене. Гледайте, много яко. Настроението е на макс. О, пиянки, ти не си ли взе нещо? Не, няма кът за мене нищо. Аз бира не пия. Много добре, много добре. Вчера набарах една ножица и малко си оформих брадата, защото машинката на Стас се разваля. Приличаше на Робинзон Крузо. Да, бях бухнал като... Не, че сега е много по-добре, да, ама на Стаси машинката се беше развалила. Да, ти направи един кадър как отиваш инфлуенсърски. Искам да направим това същото. Давай, направи го. Давай.
Абе, ти знаеш, че ние имаме един рил, подготвен от София, дето Давай. Искаш и тук да го завършим? Да, айде сега го завършим. Изчисти камерата. Добре. Брат ми! Тук е много яко, брат! Много е яко. Айде да влезем навътре да разгледаме. Има уникални къщички. Добре, че си взех статива. Опа. Ето и обяда за днес. Воу. Изглежда доста вкусно. Изглежда доста вкусно, бейби. Така ли? Да. Воу. Време за хапване. Пепи се нарежда да купи билети за ферибота утре. Ще ходим до Корон за няколко дни. А колкото до водните екскурзии, маршрут А за мен е прекалено натоварен, не ми хареса. Беше много тежко туристически, като цяло го определям малко като скам, въпреки че голямата лагуна наистина супер много си заслужава. Маршрут Д обаче беше уникален, хора, наистина беше страхотен, горещо ви го препоръчвам, много по-готиния маршрут е. И така, ще се включиме вече от Корон най-вероятно. Нов ден, нов проблем. Помолих момчетата, преди да заминем с ферибота, да отидем да се снимаме ето на тези полегнали палми тук. Обаче, на връщане от тях, изпуснах ключа от бунгалото някъде тук в пясъка. Търсиме го от около час и не можем да го намерим. Жената вътре няма ключ. Тия двамата са отлюли, на една врата не могат да разбият. Какви са тия мъже? Не, аз съм виновна, шегувам се сега, опитвам се да се шегувам, въпреки че въобще не ми е смешно. Почнах да се панирам също така, защото накрая ще си изпуснем ферибота, за който няма вече време. Ние сме и на 40 минути от него, така че не знам какво ще правим, хора. Да разбиваме вратата ли? И аз не знам просто. Ей ги тука, двамата седат, нищо не правят. Намери ли то? Гледам как снимаш, очевидно не си го намери. Това е игла в копас едно. Я да видя ръката, я отвори. Какво ръката? Няма ключ. Единственото нещо, което виждам е тук, да разкъртим. А вижте кое е най-тъпото нещо. Вижте, най-тъпото нещо. На Станислав бунгалото, виждате ли решетки? Не. На съседното бунгало, виждате ли решетки? Не. А на нашото оттрепано бунгало, ние сме като в затвора. Призъм брик. В клетки. Аз ще скърта това. Ами жената си обикаля, нищо не прави. Тук с някакъв...
Нямат резервен ключ. Кой няма резервен ключ? Това не е сериозно. Изключвай видеото, защото наистина... Да, вече верно, се че изглежда. снимаме 10 часа. Закъсняваме, какво правиме? Изключвай го. Писнаваме, че така. Ай, сега махне, няма да го снимаш как... Няма, гледа жената. Няма да го снимаш как... Давай бързо. Няма да... Давай бързо. Така. Мисля, че го напивам. Ето ние всички го напипвахме. Просто не може да се стигне бе човек, не може. Айде. Добре, аз и Станислав го правихме това. Все пак стигнахме на време за ферибота. Зарязахме си скутерите, които сме си наели до края на почивката. И не ни се занимаваше да си искаме парите. Така че като се върнем, ще имаме скутер за половин ден. Я покажи как носиш багажа. Целият багаж. Сега сме на ферибота за Корон. Заминаваме и утре експорваме Корон. И мисля, че вече няма какво да покажем от Филипините. Или поне най-основните неща. I'm coming back to you, baby. Ще се върнем след 3 дни тук. Стаси, има ли какво да се обърка? Няма какво да стане. Няма какво да стане. Ето сега ще ви разхода в ферито. Нищо особено не е. Цената на ферибота е около 40 евро в посока. Мисля, че е горе-долу нормална цена. 4-5 часа би трябвало да пътуваме. Надявам се да е по-скоро 4. И дано не ни стане лошо. На Станислав най-вече, защото ние с Пепи си плаваме редовно. Стаси няма какво да се обърка. Не се виждам така. При Стаси няма какво да се обърка, всичко е точно. Дано да се е качил Станислав на ферито, защото мой... Къде е? Не знам, няма го, не го виждам, което ме притеснява, но в крайна сметка мой брат ли е? Не е мой брат. Аз ли трябва да обяснявам на майка ми какво се случило с брат ми? Не. Чакай бе, какви сте пердета бе? Бе, жена ми бе. Аз малко съм сърдита на Пепи, защото като загубих ключа и той се държа много лошо, много грубо се държа. Трябваше да ви пусна да заснемам, ама нямаше камера в мене в този момент, да видите колко беше А ти лошо. помниш ли какво каза? Какво съм казала? Вие що не оставихте аз да държа ключа? Уоу! Женска логика! Значи ние сме виновни, че тя загубила ключа, Да, защото вие ме обвинихте, че аз съм загубила ключа, ще изпуснем Стаси не те ферибота, обвинил. това. Да, Стаси беше толкова чил, бе. Под вие имам предвид ти. Ти ми говориш Да, аз ти говоря на Щива вие. форма. Аз съм интелигентен човек, възпитан. И така. Бих желал до вечера да ви унадя. Хареса ли? Добре, как можеш това как сега да го пусна в... Ще го слагам пегел. Страшна простотия ви казвам. И много лошо се държа. Мисля, че ми дължиш едно извинение. До вечера вече. Какво до вечера? Ще се извинявам. Защо беше толкова груб? Що си изпусна така нерви? Не, си къв секс. Секс не е нещо. Това е когато дойдете на почивка с Стив. Не остава много време за плътски удоволствия. Стив пречи. Сега като се прибереме, ще върна на майка. Обаче между другото Стив... И двете и деца ще върна на свекървата. Стив, който също е Станислав. Така не се виждам. Добре, който е Станислав. Имаше такива много тежки погледи с разни лейди бойчета. И го гледам, че почна вече след 10-тия ден да се такова. Има интерес. Малко да се замислят. Стив, То не е за замислене, то като дойдеш в тази... То е задължително. част като все едно да си рентнеш такова boat tour. Да. Видиш островите, то е част от експириенса. То не е... Така. айде, Така че Следващото Стив ни вече е включване на от, Лейди Бой вълна. откъде бяхме вече забравих. Аз съм Отиваме смазал. към Корон в момента. Надяваме се да е още по-хубаво.